Слава бъде на Господа. Днеска с Божията помощ ще прочета два стиха от Исаия и после ще кажа темата. Исаия 45 глава, 13 стих казва така, 12 стих, извините. Аз създадох земята и сътворих човека на нея. Аз, да, моите ръце разпростяха небесата, аз дадох заповеди на цялото множество. Тук Словото Божие казва, аз създадох земята и небето. А в пети стих казва така, аз съм Господ и няма друг, няма Бог освен мене. Слава да бъде на Господа. Ако сега ние съзнаваме, че има един Бог, който е правил всичко видимо и невидимо. И той е този, който е сътворил всичко. Земята, цялата вселена е направил той. И той е този, който е направил човека. И сега има един въпрос. Кое е това, което осмисля живота на човека? В крайна щата всеки човек, ако питате сега в този свят и вярваш, не вярваш, всеки има така нещо, има който го осмисля. Някой казва да вземеш семейство, тук да имаш деца, да изучиш децата си, да правиш къща, да посвоиш нещо. Сега да всеки си поставя някакви цели наистина в този живот. И това е съвсем нормално. Обаче, има разлика между целта, която поставя християнина и целта, която поставя човека в този свят. Човека в този свят поставя временни цели за този свят. Къща, кола, семейство, деца и много други неща. Но всичко е за тук. Сега, но когато говорим за небесно царство, за Бога, вече там ценности са други. Сам Бог казва Словото Божие, търсете първо Неговото царство и Неговата правда, всичко останало, което е необходимо, Бог ще го прибави. И тук сега вижте в Екклесиаст 3 глава, Соломон казва едни стихове, които може всеки невярващ да ни каже. Казва така. Защото каквото постига човешки чада, постига и животните. Една участ имат. Както мери едни, така мери другия. Да, еднакво и диханието е на всички. И човекът не прескочи животното, всичко света. Всички отиват на място. Всички са от пръста и всички пръста се връщат. И те видях, че на човека няма по-добро, освен се радва на делата си, защото това е неговия дял. Сега тук пише така Соломон, но по-късно Соломон в Екклесиаст, последната глава казва така, бой се от Бога и пъй заповедите му, защото това е за човека. Но като цяло в този свят човек наистина се стреми да има наистина по-добър живот, по-добри блага, всички неща, които наистина в този свят може да ги придоби, това са неговите цели. Но не трябва човек да пропуска да има важна цел в живота си, най-важната цел. Най-важната цел е да се върне при своя Създател да каже, Боже, аз идвам при Тебе. Ще видим каква е целта на самия Бог за човека. Ако Бог е създал човека, с каква цел го е създал? За какво? Значи не виждаме, имаме около нас кучета, котки и други животни. Те да си отиват. За тях няма Слово Божие. Но Словото Божие, Бог само за човека има нещо повече след това. И сега ще кое е това? Сега, човешкият живот много път се казва като един път, който има човек да извърви на тази земя. И е добре човек да преосмисля по кой път върви и коя е последната спирка на неговия живот. И много път съм казала, ако не ти хареса дестинацията, последната спирка, промени курс на живота си. Ще има нещо по-добро. И затова Словото Божие ни казва, че има два пъти, има тесен път, има широк път. Широк е той свят на охолство, на лукс, добре, на хубави неща. А другият тесен път е живот на вяра. Там, където Бог е номер едно. Сега, Бог обича всеки един човек, това трябва да го знаем в Словото Божие. Говорим в контекст на цялото Слово Божие. Обича всеки един човек и всеки един човек е ценен пред Бога, ценен. Значи това е много важно да го разберем сега. И най-важно да разберем, че Бог показва колко много ни обича, именно когато даде сина за нас, сина си. Битие, извиняйте, в Йоанна 3:16 казва така. Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине ние никой вяра в него, но да има вечен живот. Защо? Понеже Бог не е пратил сина на света, да съди света, но за да бъде светът спасен чрез него. Когато говори света, тук има предвид хората. Сега, когато говори света, Библията види три аспекта. Първото е света като творение. Псалом 21 казва така, Псалом 21, Господ на земята и всичко е в нея. Тук говори света като творение. Втори път говори за духа на света. Това е княз на света, дявола. В първия на Словото Божие казва, не любете света, става дума за духа на света. Но тук говори за хората. Именно Бог обича хората, обича своите творения и даде Христос за нас. Именно в Римляни 5:8 казва така, че нямаше на земята нито един праведен. Никой от нас нямаше да каже, Боже, аз съм толкова добър, заслужавам да бъда в небето, както малко брат спомена. Няма такъв човек. Никой не става от нас. Сега казва така, но Бог препоръча своята към нас любов това, че
Когато още бяхме грешници, Христос умре за нас. Значи нямаше никаква видима причина, при която Бог да дойде при нас. Нямаше който да покаже нещо добро. Словото Божие писание каза, вашите правени дела са като мръсък пред Него. Всички хора са еднакво грешни. Но благодаря на Бог, че Творецът ни показа милост. И Словото Божие каза така, Римляни 10:13, защото който призове името Господне ще спаси. Виждаме, че вратата е отворена. Всеки един има възможност да дойде при Бога, се моли на Бога, да намери Бога и да спаси. Стои при всеки един човек възможност. Много завея пред време. Имаше един пастор, Пен Стол, добър богослов. Може при 20 години така имаше една негова проповед, според бях само частен. Той каза така, аз вярвам, че при Бога има един много стар компютър. И всеки един от нас, като ти при него, един ще покаже, ето тук ти говориха за мене, ти му отвърне. Ето тук аз спомна, ти му отвърне. Ето тук аз, така и си не те познавам. Искам да кажа, че целият ни живот е пред Бога. И Бог наистина има промисъл всеки от нас. В Еремия 23:13 казва така, аз знаем мислите, които мисля за вас. Мисля за добро, а не за зло, да ви дам бъдеща надежда. Бог има промисъл за всеки човек. Няма човек, който дошъл на земя така, едва не видите някакси случайно. Случайна работа при Бога няма. Всеки един човешки живот е целен пред Бога. Всеки един човек Бог го обича. И Словото Божие е еднакво актуално за всеки един от нас. Без значение кой къде живее през кое време. И това е една покана за всеки един човек. И сега, ако живеем във време, в което днес се виждаме, неща се случват. Виждаме войните. Русия, Украина, Израел, Палестина, Иран, Ливан, Америка. Целият свят се обърка. И това говори, че времето наближава. И ако Господ дойде, никой не може да каже Господ ще да сега. Няма ли още време? Словото Божие е кога сега. Вижте. Господ не забавя това, което е обещал. Не забавя, каза. Но, според как някой смятат бавенето. Но заради вас търпи за дълго време, понеже не иска да погинете някой, но всички дадат покаяние. Това 2 Петро 3:2 стих. Бог разтегне времената. Бог е за времето. Но той разтегне времената на човешката история. Да може повече и повече хора да се покажат спасят. Лично разбирате, това не е игра. Разбирате, това е време, в което човек може да иска към Бога да спаси душата си, както го направи разборника на кръста в последните дни на живота си. Така че Бог разтегне, защото Бог знае, кажи край вече, това е край. Няма вече, не е пред назад. Няма там да кажа, ама чекай сега да питам аз отново. Аз не видях, аз не разбрах. Не. Всичко е толкова ясно, казано. Който повярва ще спаси, който не повярва вече осъден, казва Словото Божие. Така че всичко е толкова радикално и всеки човек трябва да направи свой избор днес и сега, не някой друг ден. В Евреи казва така, ако днес чуете гласа ми, не закоревявайте сърцата си. А сега има стихове, които е открита ясно Божията воля. Никой не може да каже, има хора, които казват, ако не са от избрани, ти кай, може да се мъчиш, може да измършат главата, няма да спасен. Не. Бог е избрал хората за спасение. Когато говорим за спасение, Бог винаги говори всички. В Деяния 17:30 апостол Павел Петър Бога каза така, Петър Паган. Бог прочее, без да държи бележка за времето на невежество, заповяда на всички хора всеки се покаят. Това е заповед от Господа. Това не значи, че се покаят, но това е заповед от Него. Който се покори, който се покая, ще бъде спасен. Който не покая, заминава. Има съмъните в този свят, говоря на хората открито е. И така тебе, няма. Да, добре. Ако ти не хаеш за своя живот, то няма който да спаси, разберете ме. Така че всеки човек сам избира. Вижте, Словото Божие ясно открива Божията воля. Каква е? И тя наистина така, наистина в наша полза, ако мога да така. Но въпрос е, полза е, ако приемеш Господа. Наистина. Защото всичко ясно говори за това нещо. В Римляни 1:20 апостол Павел казва така, понеже неговата божествена сила се вижда ясно и разбираемо чрез творенията, така защото човек ще остава без извинение. Ами всеки един човек може да пита, слушайки сега, добре бе, той слънце, кой го писал там? Земята, кой е писал да виси в нищото? Ни падна не отдолу нагоре. Интересна работа. Там няма гравитация. Земята стои на място въртица, около слънцето, около себе си. Как става той? Между слънцето и луната, звездите, кой ги е поставил? Вселената, кой е направил? Много въпроси. Планетите, кой ги е направил? Морето, океаните, земята, цялото планет, кой го е направил? Вижте, когато човек се мисли, винаги достига до състоянието да разбира, че има причина. Има един, който е творец. Ако да не го поставим по лице, не го виждаме така, ние вярваме в него. Не вярваме в това, което Бог не разкрил за себе си. И още повече той се разкри чрез Христос на човечеството. Сега, тук в Тимотей казва така,
Това е добро и благоприятно пред Бога нашия смисъл. Какво е това? Я да ми се кое е добро. Който иска да спасе всички човеци. Край. Бог иска всичко да спасят. И да усилят до познаване на истината. Вижте, без истина няма спасение, разбирателно. Спасението винаги има причина. Причината е да познаят хората истина за Христос. Сега много хора берат много богове. И казват, той мой Бог е наистина. Добре, но вие така, че един път е към Бога. Христос. Това е пътят към истинския Бог. Има богове, колко са фалшиви богове, колко скрити. В света има милиони богове. Милиони религии. Обаче истинския Бог е само един. И той, който спасява хората. Исус каза, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Така че виждаме, пътят към небето е един и този, който спасява и той е един. Сега, и каза така, защото има само един Бог и един ходатай между Бога и човек Христос. Самата дума ходатай това значи посредник. От една страна стои Бог, от една страна грешният човек. И Исус е посредника, който приближава двете страни. Ако мога да направя една илюстрация, взима ръката на Бога, взима ръката на грешния и каза, това е той. Аз да говоря за него. Така че, по-човешки, човек никога не може да ви себе си, че е достоен за небето. Той вижда себе си винаги своята паднала природа. Това, което вършил преди, понякога се грешава и днес, понякога прави много неща, за които после съжалява. Това е човека. Самия апостол Павел Павловите седна глава. Каза, със ума си знам какво да правя, ама плата му изпирава и каза, кай наш човек. Така каза Словото Божие. Има ли избавление, каза? И после каза, благодаря на Бога, има избавление чрез Христос нашия Господ. Така че, човек сам по себе си няма как се похвали, но ние да им припокнем на основа на Неговото Слово, на това, че той има един, който е поставил между нас и Него. И сега, в Лука 19:10, когато Исус Христос беше отиде при Захей, и когато се среща с Захей, и Захей беше готов тогава да тръгне след Господа, каза, готов да се всичко, което се направил, готов, и Захей беше наистина вече нов човек. И тогава Исус, Словото Божие каза, понеже човешкият син дойде да потърси и да спаси погиналото. Това е Лука 19. Погиналото. Сега, някой ще каже, чакай сега. Много хора, които говорят за погинало, казват така, аз не убивам, не лъжа никъде, нищо лошо не правя. Това е, понякога хората поставят за своята правда своите морални закони за живота. Сега казват така, аз не убивам, не лъжа никъде, гледам семейството, работя си, гледам си децата, не правя никакви пиянски истории, други неща. И после човек си поставя своите неща, своята правда. Обаче човешката правда, както към Исаия каза, като мръсна грипа. Човешката правда не води към небето, разбирате. Ние се рождаем от друга правда, от Божията правда. А те се придобиват чрез Христос. Сега, когато Исус Христос отиде при Леви, по-късно става един от апостол Тимотей, Матей става, и той, Леви, беше банкер. И отиде при него, и видя, един бедник на име Леви му каза, върви след мене, покани го, тръгни след него. И какво прави Леви? Леви остави всичко и стана тръгна след него. И тогава каза, събра, прави гостиня вкъщи си, събра приятелите си да ги запознае с Господа. И всичко стана сега. Там бяха казани, имаше големи множества, бедници и други, които седяха на трапеза с тях. Много хора. Исус между тях. И тогава фарисеите и книжниците роптаеха против учениците, му казаха, защо едете и пиете с бедници и грешници? Исус не почна да се оправдава. Да каже, чакай, аз бърках, това не е моето място. Но почне той кога сега. Исус отговори рече, здравите нямат нужда от лекар, а болните. Не съм дошъл да призова правилните, но грешните на покаяние. Сега дома, ако Исус странеше от хората, от този свят, при колко ще отиде, кажете ми? Ще отиде там при 5-6 човека, които са най-святи, ще бъде с тях и с тях ще живее. Не, той отиваш при грешниците. Това е целта и църква днес. Понякога като хора страним от хората, ама те са такива. Чакай. До вчера не бяхме като тях. Не бяхме като тях. Словото вижте, в Коринтите 6 глава, сега ми чрез духа да прочитат. Словото Божие каза, такива бяхте всички от вас, някои от вас. Каза така, не дейте се лъга, нито блудниците, нито идолопоклонниците, нито малакийците, прелюбодейците, нито мъжеложците, нито крадците, нито прелюбците, нито пияниците, нито хулителите, нито грабителите, няма за Божие царство. Списъкът е много голям. Ако чете глава, тя и 5 глава, 19 вече, още казва там. Много. Обаче казва така. И такива бяха някои от вас. Но измихте себе си от такива неща, но се осветихте, но се оправдахте в името на Господа Христа и в духа нашия Бог. Оправдаването и освещението става от Господа. Бог е този, който
В Йоанна 17 страница, Словото Божие можеше да църквата каза: Отче, освети чрез истината, Твоето Слово е истина. Слава да бъде на Господа. И вижте, Бог, когато наистина ясно ни говори в Словото Божие, че Неговата воля е хората да чуят, да дойдат, да го познаят и да спасят при Господа. И вижте сега, сами с ясен говореше в прав текст. Макар че много пъти каза да не го питаха: ти Божий син ли си, много неща апострофира го по всеки начин, обаче той не се притеснява това. Той каза така. Читам Йоанна 12 глава от 60 до 50. Исус извика и рече: който вярва в мене, не в мене вярва, но в този, който ме е пратил. Сега другото ясно каза: аз дойдох от небето да изявя този, който ме прати, Христос, Бог. И каза така: и който гледа мене, гледа онзи, който ме е пратил. Помните Филип какво каза? Господи, покажи ни Отца, стигаме. И тогава Исус му каза: Филипе, толкова време с нас, как не ме познаваш? Чуйте си мен, аз съм в Отца. И той каза така: аз дойдох като светлина на света, за да не оставим тъмна никой, който ме следва, който вярва в мене. И ако някой чуе думите ми и не ги пази, аз не го съдя. Защото не дойдох да съдя света, но да спаси света. Който ме отхвърля и не приема думите ми, има кой да го съди. Словото, което говорих, то ще го съди в последния ден. Затова, защото аз от себе си не говорих, но Отец, който ме прати, той ми даде заповед, какво да каже и ще да говори. Вижте каква заповедта сега. И знае, че това, което той заповеда, е вечен живот. Бог заповеда покаяние, Бог заповеда вечен живот. Това е заповед от Господа. И жалко е, когато човек не се покаява едното, отвърли другото. Това е нещо, което Бог го подарява. Това е дар по благодат. Никой от нас не може със собствени сили, със собствена възможност да каже: Боже, аз сега ще пая. Не ни става. Във 2 Коринтияни 5:21 каза така: Бог направи грешен онзи, който не е знал грех, да станем чрез него неправилни пред Бога. И сега дума, Исус се натовари с греха на целия свят върху себе си и отиде там на кръста на Голгота и умря за всички нас. Той мрежето нас беше разпънат там на кръста. И когато дойдем при него, при Бога, казваме: Боже, аз имам в името на Христа. Исус каза: Татко, аз умрях заради него. И сега дума, това е пътят. Исус стана като нас, подобен на нас, да можем ние чрез вяра в него да станем подобни на него. Това е сега кръговрата. Слава да бъде на Господа. Сега, и в Йоанна, 1 Йоанна 4 глава, 8 стих, Словото Божие казва така. 1 Йоанна 4 глава, 8-9 казва така: който не люби, не е познал Бога, защото Бог е любов. В това се е Божията любов към нас, че Бог изпрати на света единороден син, за да живеем чрез него. Тук ясно каза: Бог изпрати своя единороден син, за да живеем чрез него. Вижте, винаги знам, че има две сили. Има добро, има и зло. Така казват хората. Има Бог и дявол. Това е истината. И в Йоанна 10 се казва така: кралеца, дявола, идва да открадне, закони и да погуби. Нищо хубаво. Каза: аз дойдох да имате живот и той изобилен. От една страна стои живота, от една страна стои погребението. И от човека зависи кой път избира. Понякога този рогатие идва с много светли неща, изкушения, красиви неща, които съблазняват хората. И хората, които не познават Бога, се втурват в ширията, като овце за коне. И после, когато се осъзнаят вече, че съм толкова навътре, че няма оправяне. Значи много важно да преосмислиме какво следваме и на къде води този път. В Притчи 14:12 и Притчи 16:25 казано и нещо. Има път, който се вижда прав в очите на човека, но краят му е път се към смърт. Не може как се да пъти живота, който живееш. Важно е на къде те води. Ако краят на този живот не е добър, смени го, промени живота си. Това е в твоите ръце. Матия 25 глава, когато Исус говореше за последните времена, когато ще разделя овцете от козите, и тогава за овцете каза хубави неща, но за козите, школа сега, това каза така: тогава рече на тия, които са от тялата страна, козите: идете от мене, вие проклети в вечния огън. Идете вечния огън, който е приготвен за дявола и за неговите ангели. Значи виждаме, че ада и огненото езеро не се приготвя за човека. За човека е приготвен рай. Но когато човек отвори рая и не отива там на това място. Защо? Защото отвори Спасителя.
Няма как човек да приеме нито без покаяние, без спасение. Сега, да може да разберем по-добре смисъл на човешкия живот, е добре да погледнем на този, който е знал човека, който е създал с каква цел. И да видим отговор защо живее и какъв е смисъл на живота ми. Сега, преди малко казваме, че Бог е този, който направи човека, но каква е точно ясна цел, че ще сложим още в битие. Ники, спи малко, Ники. Спи микрофона. Сега, казваме, че всеки човек е съставен с цел и съдба. В Битие първа глава, 27 си, когато казва така. И Бог каза, да създадем човека по нашия образ, по нашия подобие. Значи видите, че Бог каза, човек осъществен на едната земя, не само създаде. Той го направи. И каза така. И нека владеят на морските риби, над небесните птици, на добитъка, на цялата земя и на всичко, на всяко бичуго. Бог сътвори човека по своя образ, по Божия образ го създаде. Мъжки и женски Бог ги създаде. Бог ги благослови. Виждаме, че Бог създаде човека да го споделва на цялото творението, на Божие творение. Сега обаче, виждаме после, когато нещо, което е важно, че когато Бог създаде човека, Бог му даде и власт. Те не го създаде така просто да живее като животите, да пасе трева. Не. Той му даде власт да владее всичко това, което има на тази земя. И нещо повече, вижте, при самото създаване въобще, Словото Божие казва нещо, което е важно. Екклесиаст 7.29 казва така. Екклесиаст 7.29. Ето, това само намерих, че Бог направи човека праведен, но човеците са пуснали много мъдрувания. Да, когато Бог създаде човека Адам и Ева, Бог го създаде праведен. Но когато те се решиха да се грешат, вече всичко се провали, където се обърна. И после каза така, в 53.11, той е направил всяко нещо хубаво с времето му. Положил и вечността в сърцата им. Вечността. И наистина това е без обаче да може човек да издире от начало до край делото, което е извършил Бог. Бог създаде човека от пръст, вдъхна жизнено дихание и човека стана жива душа. И Бог положи в сърцето вечността. И затова човек не осъзнава какво става с него. И много хора казват така, всичко срещу там, гробищата. Не. Там гробищата минава плътта, но къде отива душата ти? Твоята безсмъртна душа, къде отива? И Словото Божие не говори много ясно, има две опции, има две възможности. Или при Бога, и блаженство и вечен живот, или при Фада и огненото езеро. Това е страшно. И вече няма връщане нито от място. Избора, който правеше за вечни векове. Словото бъде така, вечни мъки. Това е втората смърт. Така че трябва да знаем какво правим с живота си. Сега, вечността в неговото сърце. И важно е човек наистина, когато че вечността тук, вече трябва да осмисли как живее. Матея 6.26 Словото Божие казва така. Какво ще се ползва, ако спечелиш богатството на цялата земя, а загубиш живота си? Какво ще дадеш за замяна на душата си? Помислете. Представете си, ето, сега докато човек е млад и има възможности, може да спечели много неща. Може да прави това или това, но може да се проследи на много места и да се развива в този свят. Обаче, най-важната сила да го пропусне, идва края наближава. Колко да успял в този свят, накрая вижда, че всичко се заминава. Важно е да намери целта на своя живот. Присъдна точка. Първо. Кое е най-важното? Най-важното да намериш Христос, да намериш Господа. Вижте сега. Лука 12 глава. Вече ти казва така. Разейте враните. Не сеят нито женат. Те нямат нито съкровища, нито житници. Но пак Бог ги храни. Колко по-скъпи сте вие от птиците. Птиците, животите, цялата вселена. Човека е най-скъп. Именно поради това Бог е промислял за човек. Божията сила за нас хората, знаете ли коя е? Вечността. Вечността е Божията сила. И сега, разбира се, някой ще кажем, къде е това вечността? Вечността е при Бога. Там е всичко съвършено. Исус казва Словото Божие, много пъти цитирам тези стихове. И на 14 глава, 2 си казва така. Дома на отца ми има много обиталище, и аз ще да я приготвя място. Като да правя място, ще да взема там, където са нас да бъдете и вие. Бог е вечен, вечността е в Неговото присъствие. Така че, ако и да не го разбираме, самия апостол Павел казва в Коринтяни, 1 Коринтяни 2 глава 9-10. Каквото на човешко ум, сърце и око не е дохождало,
Това е приготвил Бог за тия, които го любят. Няма как на земята няма аналог с какво сравни. Понякога хората, които са гладни, си мислят, че вече има непрестанно ядене. Хората, които са на тази земя, нямат къща, ще кажат, вече там ще имам палати. Ние много често свеждаме небето до нашите ежедневни грижи. Това ще бъде нещо съвършено. Няма нищо общо с земята. Словото Божие казва, че земята е сянка на това, което е в небето. Сянката какво е? Сянката е нищо. Така че ние живеем на тази земя и се радваме на това, което Бог ти е подарил. Но има нещо много повече там, по-велико, във вечността. И сега, Божия цел за човека, Бог я разкрива, тя е вечността. И тук при Теориопага, апостол Павел, когато беше при Теориопага, много пъти тази история и ми харесва, той отиде при тях и те бяха наистина хора, които, набожни хора, бяха много богове. И той отиде при тях, не им каза, твой е Бог фалшив, той е Бог фалшив, той е Бог фалшив. Много пъти християни, които се препират с другите хора. Вижте, Исус не беше на тази земя, се препираше с никой. Той им каза, така, той им проповядаше истината. Който вярва, ще спаси, който вярва. Винаги имаш хора, които опонираха, само садокеите, имаш други секта фарисеите. Опонираха на Господа, той се занимаваше с тях. Той им каза, аз съм тук днес, който има, няма. Вие ако не се покаете, ще останете греховете си. Не се разправите с техните вярвания. И апостол тук Павел се виждаме, той каза, дойде при тях и каза, виждам, че си много набожни. Дойде сядва малко и така дигна ми рейтинга. И каза така, тя не виждам, че си много набожни. И той каза така, искам да ви говоря за непознатия Бог. Сега той каза, има там една табела на непознатия Бог. Кой е той? И той им каза така, вижте, в няколко стиха им каза, Бог като Творец, Бог като Съдържател, Бог като Спасител. И вижте какво се вижте. Бог, който е направил всичко света, и всичко е в него. Който е Господар на небето и на земята. Не обитава в ръкотворни храмове, каза просто. Нито са потени служени от човешки ръце. И направил от една кръв всички човешки народи, да живеят по цялата цяла земята, за да търсят Бога. Защото в него живеем, вие също. Целта на човешкия живот е творението да потърси своя Създател. И наистина, когато Бог иска нещо, то не е нещо мистично, не е къде да потърси Бог, къде да намеря. Амос 5.6 казва Словото Божие, казва така, потърсете Господа и ще живеете. Исаия 45.20 казва така, към мене погледнете и спасявайте всички земни краища. Това е апела, към колко да погледнем. Но как ставаше? Еремия 20.13, това са златни стихове, казва така. Еремия 20.13, и ще ме потърсите, и ще ме намерите това, което не потърсите с цялото сърце. Иска се вяра в сърцето. Така е, Господи, идвам при Тебе, чувам, че Те има, но не Те познавам. Не знам дали Те има, дали не. Но аз ми казаха, че Господ Христос е обрал на кръста за моите грехове. Приеми ма. Искам да вярвам на Тебе, дай ми вяра. Открий ми се, дай ми. И когато идеш при Бога с такива сърце, непременно Бог ще се разкрие. Няма да остави в невидение. Бог не се крие. Бог не сега е с тази криеница. Той иска да бъде потърсен. Иска да бъде призван от хората. И той ще идва и се разкрива на хората. Ще даде наистина това, което е необходимо. Сега, искам да кажа, че времето е ограничено. Принципът е оставен, да. Словото Божие каза, потърсете Господа. Обаче до кога? Сега, примерно казахме Евреи, ти 15 каза така, ако ние чуете гласа му, не закоревайте сърцата си. А Писая 55.6 каза така, търсете Господа, докъде може да намерите, призовавайте го, докато е близо. Значи това значи, има моменти в човешкия живот, когато Бог идва близко. Аз не мога да кажа колко пъти. Не знам колко близко, но е достатъчно близко. Всеки един човек има възможности във времето, в което на тази земя, да се обърне към Господа, да го призове, да се покае, да бъде спасен. Има такива, аз не мога да кажа колко пъти. Бог знае. Бог дава достатъчно време на всеки един човек. Йов каза, Бог говори, веднъж, два, три, аз знам, че повече пъти говори Бог. Божията сила е хора да вярват в Него. Сега, нещо, което е важно, вижте. Никой не е дошъл на тази земя безцелно. Никой не е дошъл случайно. Има хора, които имат нещастни бракове и се раждат нещастни деца после тях. Но всяко творение, което е на тази земя, идва от Бога. Бог благоволява просто да има живот. И когато се роди някой човек, гледа, че при какви обстоятелства, Бог винаги има бъдеще за него, има живот. И тук Словото Божие казва така, вижте, твоите очи, това е Псалом 139. Целият псалом е интересен, много време ще да го прочета. Може да прочете вкъщи 139 псалом. Казва така,
твоите очи видяха още необразованите същество. И в твоята книга бяха записани дните определени за мен, когато не съществуваше нито от тях. Колко са скъпоценни за мен твоите помисли, колко голямо числото ми. Бог има промисъл всеки един човек. Когато човек идва на тази земя, Бог е този, който дава живота. Бог е написал живота, който тя може да живее този човек в него. Така че не трябва да се обесърчаваме. Без значение къде си роден, без значение от семейство, от времето, от това, което се преживяваш. Значи Бог от те обича. Слава да бъде на Господа. И призива остава същия. Във времето, когато Бог те посвети, наистина го приеми, ще има живот в тебе. И тук сега, в Исаия 55, 8, 9 Словото Божие казва така: моите помисли не са като вашите помисли. Моите пътища, не са като вашите пътища. И колкото е високо от небето, темето, толкова и моите помисли и пътища. Значи виждаме, че Бог е промисъл и това, което Бог има значи много повече, отколкото той свет може да предложи. Прега ни наистина си правим такива цели, поставяме се цели, поставяме се наистина нещо, което да постигнем, според стандартите в този свят. И когато постигнем, казваме, успяхме. Наистина, това е което се стремили. Обаче въпросът е, успял човек е не този, който е постигнал всичко тази свят. Успял човек е този, който е минал Бога. Той не е успял. Помните богаташ и Лазар. Богаташ беше успял според стандартите на този свят. Лазар беше несетник. Веднъж беден, че болен. Обаче видим, един живееш с вера, другия живееш с стандартите на този свят. Когато дори края, се видя кой е. Лазар беше в Божието лоно, в рая, богаташ беше в ада. Не защото беше богат, защото не беше потърсен в този живот Бога. Значи целта за всеки човек е да потърси своя Създател. И целта за всеки човек е вечен живот. В Йоан 17:3 сам Исус каза: а това е вечен живот, да познае тебе, единият истинен Бог и Исус, за който си изпратил. Вечността е свързана с една вечност. И наистина всеки човек трябва да стреми към него да го познае. Има един псалом, който много често даже брата да го цитирам. Псалом 27:4 казва така: едно ще се поиска от Господа, това ще търся. Едно нещо каза. Това е общи цар. Цар Давид пише едно ще се поиска. Казва така: да живея в дома Господен през всички на живота си, да гледам привлекателността на Господа и да го търся или да го отида в храма му. Един цар копне да бъде в присъствието на Господа, да бъде с него, да прекара време с него. И на другия стол така: на едната търся, душата ми жадува за тебе. Виждам един копнеш в един човек. Божий човек. Така че това, което притежаваш на тази земя, това не може да мине другото, което Бог ти го дава. На този земя можеш си цар, можеш си богат, можеш да имаш, но ако няма Христос в живота ти, тук ти е празно. Бог, когато създаде човека, създаде място в самия човек за себе него. И когато него няма там, нищо той не може да го запълне. Може си най-богатия, може си най-успешния, може всичко да е най. А голяма Господ тук е празно. И това е много важно. А сега, относно Божието царство и това, което може да прави Бог в живота, Ефесяни казва така: Ефесяни 3:20, Бог може да направи несравнимо повече, отколкото искаме или мислим. На тази земя се понякога си поставяме цели, определени цели, към които стремим. Но Бог може да прави много повече от тези цели, които са. Но въпросът е към къде фокусираме нашия поглед. Това е много важно сега. Нашия поглед какво е? Да бъдем успешни в този свят и да бъдем успешни за Бога. Помните, имаше една притча, няма да чета. Когато един човек имаше една голяма оръжие, си каже: сега се боря, старите хъбри ще прави нови хъбари, вече мислиш какво ще прави. И ще каже: ще се събера там, и ще каже: душа, яш пи, весели се имаш бака за много години. И тогава Бог каза: глупецо, до вече ще взема душата ти, това, което си превърна на кого ще бъде. Така става с всеки, който богатее за себе си, а не за Бога. Значи има един живот, който човек може да богатее за този свят, а другия да богатее за Бога. И апостол Павел много хубаво каза към Колосяни, каза така, 3 глава: и тъй, ако сте били възкресени заедно с Христос, търсете това, което е горе, отдясно на Бога. Значи търсим Божията воля. Мислете за горното, а не за земното. Земното така ще преминаеме, мислете за там. Това е повечето, има небесно царство. И тук вече Псалом 23, от 1 до 6, това е един от любимите псалми на много християни. Това е добрият пастир и казва така, ще я прочитам наистина накратко сега. Казва така: Господи, пастир мой, няма да остава в нужда. За зелени пастир ще ме успокоява. Петихи води ме завежда, освежава душата ми, води ме пътеки на правда заради името си. И одната мръсянка ходям, няма да се оплаша от зло, защото ти си с мене, твоя жезъл и твоята тяга те ме утешават. Приготвил си пред мен трапеза присъствие на неприятелите ми, пълна смира главата ми, чаша ми се прилива. Наистина благо си мил, че ме седат
през всички на живота ми и аз ще живея завинаги в дома Господин. Това е целта на християна. Самия апостол Павел каза, дано всеки до възкресение на мъртвите. Сега, когато говорим за спасението, за вечността, за небето, не каза, братко, ти говориш така, ама знаеш какъв е живота, не го знаеш какъв е. Знаете ли? Дика Словото Божие не общава с доволня цвете и рози. На всеки Словото Божие, даже че апостол Павел каза, Деяния 16 глава, Павел да Варнава, когато създаваха общества и църкви, те ги наистина говориха им наистина истината в очите и казаха така, през много скърби ще преминем до влезем в Божие царство. Това е реалността. Защото княза на този свет Сатана няма как живее в едно царство, където дявола има власт и да бъде всичко наред. Няма как да бъде. Но самия Йов каза Словото Божие, земният човек на живота не е ли воюване. Та Йов се едно пресих. Това е една борба, воюване. Виждаме ежедневието, събужда се, изпитания по него, трудности, скърби по него, немощи, неволи. Да, това са неща. Има и благословение, има и добри неща, става добре Господа. Но като цяло, ние сме щастливи това, че сме Христови. Той е с нас и ние сме в Него. Това е най-важно. Всичко друго остава на втория план. Сега, изпитанията са трудности и това е една борба, в която има двоен ефект. Сега, какво значи? Или се безсърчаваш, или ставаш по-силен. Изпитанията никога не е със силата да унищожат. Напротив, идват силата да направят по-твърд. И когато човек преминава през изпитание, не да питаш Господ, защо? Кажи, Господи, благодаря ти, че ще видиш сила да преодолея. Това е нещо, през което трябва да преминеш с Бога. И да се съмъчиш, да кажеш, ама какво става сега, да къде отивам? Самия апостол Павел каза Словото Божие, Коринтяни, човека 16 каза, аз не се безсърчавам. Ако външен човек тлее, вътрешния всеки се подновява. И сега, защо човек трябва да търси своя създател? Без него няма спасение. Значи тази земя може да си много успешен, но без Бога си много заминаваш. И важно е наистина човек да вече единствения начин да се приближиш при Бога, при Създателя, само чрез Христос. Сега има различни религии, които говорят различни неща. Едва не върши добри дела, бъди добър, прави добри неща, едва не Бог ще зачете добротата и такива неща, които са реално така хуманно слово, добро слово, обаче няма нищо общо с Бога. Добрият човек върши добри неща, да, обаче човек върши добри неща според свои стандарти. Но за да бъдеш наистина си по Бога, трябва да продължиш при Христос. Вяра се си от вяра делата. Яко каза, вяра без дела. Матея 9, Йоан Кръста каза, принасяйте плодове достойно покаяние. Първо е покаянието, после е християнския живот, добри дела. И тук сега Словото Божие каза, в Христа Исуса, вие, които сте били далеч, се поставя на близо с Христос, чрез кръвта на Христа. Така че всеки един човек, който преминава през тази земя, има шанс, има надежда. И надежда в Христос. И наистина, жалко ако човек пропусне тази надежда да се върне при Бога. Може би най-добрият пример е Лунесен. От една страна стоеше света с всички тези неща, богатства, изкушения, от другата страна стоеше баща му. И днес е така сега. В този свят виждаме, който живеем. От една страна света, богатства, пари, слава. Това е този свят, който предлага света. От другата страна виждаме един кръст. И там него разпадат Спасителя. От тебе зависи кого избереш. Този свят, с всички тези облаги, охолство, лукс или кръста и този, който умря там на кръста. Това е избора. И сега, блудният син трябва да прави избор между рошковите и бащиния дом. Той се опита да взема парите от баща си, отиде живея, вкусал всичко, преди ме стига до рошковите. Ще да ми кажа, че всеки един човешки живот без Бога стига до рошковите. Там. Въпросът е, има хора, които и до там не стига даже. И той е така до място. Така че е важно човек да има временно осъзнаване, в което да търси Господа, в което да каже, Господи, аз искам при Тебе да бъда. Осъзнавам, че съм сбъркал, не съм живял добре, искам да се върна при Тебе. И сега, пуката самата история, че всеки един човек се рождава от Бога. Няма човек, който не се рождава от Бога. Въпросът е човек да го търси, да се каже, Господи, идам при Тебе. И спасението и вечността са най-важни неща за човека. Има едно име. Това е името на Христос. В Деяния 12 Словото Божие казва така. И няма друго име дадено между човек със спасение на човека. Няма друго име. Това е единственото име. Господ Исус Христос. И всеки човек е създаден с цел съдба и те са името Бога. Значи всеки човек има нещо. Въпросът е, някой каза, аз съм бил цял живот несретник, така ще отида. Не. Ти бъдеш ушван за този мен несретник, но Бог има план за твой живот. И от тебе зависи доколко този план ще се реализира. Нека Бог да ме благослови, нека знаем, че Бог не обича и никога не се безсърчаваме.
Ако да преминем през ситуация, в която наистина не разбираме всичко, да знаем, че наистина има нещо, което е важно. Има нещо, което може да осмисли живота ни. Това е именно вярата ни в Господ Христос. Слава да бъде Господа. Нека сега се молим сега. Кой ще се моли?